Това са моите ръце. Достатъчно. В същото време трябва да пазиш да не намокриш дъската. За това трябва да придържаш пикаещия орган с ръка и да го насочваш към цинията. Тук можеш да видиш изписано правителство мафия, Мая е тъпа путка, професорът по математика да ми духа на квадрат и така нататък. Нещата са много скучни, когато ги разказваш. Земята на мъртъвците се познава по определени знаци. Всички хора в нея са мъртви. Тя винаги е имала такива симпатични, брутални желания да ме прелъстява на обществени места. Отново е тъмно. Или съм полудял. А лудите хора не са луди. Други няма.